Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Интернет Кафе Симулатор 2. Хората, които вчера са били на стрима, знаят защо днес играят тази игра. Точно те ми казаха, че има някакъв интересен апдейт и реших да се върна и да погледна какво се случва в тази игра, тъй като не бяха добавили нищо ново. Разбира се, вие ако искате още на нея и не желаете да спирам като сега, както бях спрял за този период от време, покажете го като пръснете лайк бутона и колкото съберем толкова. Просто искам да видя, че ви харесвам. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. И освен това, днес в 19.00 съм наживо в Трово, където предстои мега брутален евент на пакта. Така че ако искате да разберете какво се случва, заповядайте в профилът ми в Трово. Линкът е долу в описанието. Ако нямате регистрация, направете си такава и ударете един фоло, защото гоним 6000 човека. Освен това, ако се съберем достатъчно хора, ще направим и едно раздаване. А сега да започваме. Така, първото нещо, което забелязвам, е, че жена ми я няма. Май ме е напуснала. Така, абилитетата все още са тук, като имам едно, което не съм използвал. И предлагам да бъде това, да се изравнят хладилника. Нямам нищо, аз тук не съм прибирал. Все още мога да си ползвам наргилето, както и де. Нека отидем в кафето да видим там какво се случва. Определено, щом жена ми няма, доста неща сигурно ще бъдат различни. На това си надявам. Така, добро утро, свят, не съм ви виждал от толкова време. Здравей, дърта пяница. Искаш три бухалки? Окей, айде ще захвана мисията пък. Когато стигна, ще я изпълня. Отваряме кафето. Мали, аз забравих колко е мизерно в момента кафето ми. Че реално, нали, изтрига света ми. Оле, тъжно ми е. Добре, нека видим с какви пари разполагам. Предполагам няма да бъдат някакви гигантски. Отваряме кафето и... Така, сметки нямаме никакви. А нашата сметка е с 1000 долара. Чудно, колко имаме в крипто. То е на биткоин, не знам колко имаме, но го продавам, 1700, окей. Така, след като отворихме кафето, нека включим auto-approve, за да не се занимавам. След което видях едно ново нещо в интернет, което искам да видя. Мога да си купя ново кафе. Кабинково. Пиши, че някъде отстрани. Реално ето това. Интересно. Добре. Този си тръгва. Така, 4 долара. Направо няма що. Той пич май дойде само да се изхвърли бокуците при нас. Ужас. Какво безобразие. Хе-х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 е
Мале колко навътре влезе. Саня си плати. Емо си жена, ама... Ей, сега си плата за охрана. А, така. Ще ти разбия главата. Ти какво си мислиш? Така. Я да видим сега. Имаме само компютър, който не изкарва кой знае колко пари и... VR. Според мен трябва да вземе една аркадна машина, защото тя ни носеше едни хубави пари. И реално най-скъпата ето тази, така че направо поръчвам. И ни останаха $300. След което... Нека видим какво може да подобрим в кафето. Оу, кухнята е 1400. Допълнителната стая 799. Това са много пари. Трябва да ми плати и малко изтървах. И сега ще трябва да ходя да го ступам. За жалост. Много жена. Тези жени много не обичат да плащат, ми се струва. А по принцип не е така. Колко пари? $75. Близо стотачка. Какво се правиш на интересна жена? Какво си мислиш, че правиш? Ей! Видях спрея и се сетих. Тука смърди.
Това всеки път го забравям. Камилата ми докара машината, така че... можем да я отворим. И да я поставим ето тук в дъното. Така че лесни кинти и от нея. Следващото нещо, което трябва да направя е да си наема охрана задължително просто. Имаме чистач. Този, който предпазва от крадци. Готово, наете. Ехи! Хубави кинти. Този трябва да е тук. Ето го, плаща си. Браво, браво, браво. Добро момиче. Охо-хо-хо-хо-хо. Този се разбяга. А, ступаха го, чакайте. Забравих, че вече имам охрана. Паникьосах се. Вече си изби реално плащането за тия 3 дни. Имаме една бухалка. Втора имаме ли тук? Не. Така, аз вече дори да не седя в това кафе, то ще си прави пари, което е хубаво. Ох, не са направили да могат предметите да се поставят, което е малко гадно. Сега трябва да го оставя и реално да си потал флипвам, докато не го оцеля. Добре, така ще го подпра. А за тоя моб да не коментирам просто, смисъл... Ужас, добре, оцелих го. Някой ще плаща, 44, няма що. Компютърът не изкарва кой знае колко пари. Този се опитва да избяга без да плати и охраната идва и му чупи врата. $260. Красота. Компютърът ми е с $2.3 на час. Безобразно малко. Предлагам да съберем и да направим един максимално скъп билд, за да изкарваме и хубави пари. Така, най-скъпият компютър. Добре, размислих. Мале, то стана 500-та! Отивам да спя по възможно най-бързия начин. Този клиент го оставям да спи в кафето ми. Проверка. Спокойно, нямам нищо нелегално. Аз така и не разбрах. Има ли изобщо нелегални неща в тази игра? Не виждам никъде, имам глад, не съм припаднал от глад. Което е много странно. А, клиента май се е опитал да избяга. Ама не му се е получило. Лягаме. И се надявам да сме станали към 8. Въпреки че ако трябва да погледнем реално, преди 12 трудно човека да стане. Сега ще разберем колко е часът. Здравейте, господин полицай, отново. Нелегални неща. Coin miner. Клуб. В клуба можехме да харчим пари за жени. Нека отворим кафето. Auto approve е включен. Така че... това, което мога да направя аз е първо да си платя сметката за ток, която е доста, имаме $1500. Нека видим колко биткоин имаме, той е паднал. 0.3, това са силно $800 поне, ако не и повече. Добре. 1100, окей, супер. Вече имам за компютъра реално. Ако направим един скип, може още днес да го купям. Това е буклук. Аз си мислих, че е спрей. Този няма да плаща. Или беше наркадната, а наркадната е бил. Добре, спаси се от тупаник. Нека разберем колко пари общо ни трябват за най-скъпият билд. Ох, майко. Наистина ще бъде много. За нови неща не съм сигурен дали има, ама... $100 е най-скъпото май тука. Да. Така е черно. И... разбира се. Това е за конзола. Конзола... 799... 880... Тази е апгрейдабъл. Тази тук. И това е. Мисля, че добавих абсолютно всичко необходимо. И сега като цъкна тук ще ми стане лошо.
$7,779. Защо не си го спомням толкова скъпо? Еми добре, ще хора да ям обелки от краставици. Този дойде и ме провери вътре в кафето. Пах ти, изрода. Реално, отсреща кафето струва по-малко пари, отколкото този бют, който съм тръгнал да правя. Така че, знаете ли какво ще направим? Следващият път ще купим новото кафе. И току-що заваля ужасен дъжд. Добре, тока обаче не е спрял, което е хубаво. Че се стреснах. Айде, $120. Тази машина скоро ще се избие сама. Това не е хубавото на нея. Ей, това е много лошо. Добре, имаме. Нямах идея дали жирогасителят не е зареден. Трябва да купя нов, този направо отивам да го продам. Че под половината не ми е ефективен. Така, $32 е, почти без пари ми излезе. Пълни надбягвания, о, не мерси. Някой друг път, когато имам повече пари. Да. Този защо са го приспали в кафето ми? Не е опитал да открадне нещо, всичко си работи. Много странно. А, друго нещо, ще бъде хубаво да си купиме малко по-хубави дрехи. Да не сме с тези мизерните, така че нека направим нашата количка още по-скъпа. Сега не съм сигурен, това дрехи ли са или ръкавици, но нека вземем това. А, аз го купих директно. Ау, нищо да е, вече изглеждаме една идея по-секси. Добавили са и LED светлини. Това е много яко. Абе, работят по играта, ама ще е хубаво да засилят апдейтите. То малките неща правят игрите. Ох, трябва да си платя и за автоматичното почистване. Много е занимавка. Добре, затваряме кафето, тъй като стана 3 часа. Събрахме почти $6,000, така че на сутринта на 100% ще успеем да вземем този нов сетъп. За близо 10 000. Майко била. Готови за един от най-яките дни. Днес този компютър, предполагам, ще ми изкара над $1000 само той. Защото само включването му струва, предполагам, на клиента нещо от сорта на $50. Нека разберем обаче. Преди това парите трябва да съберем. Ако не се лъжа, копачката трябва да е изкарала в момента нещо от сорта на... Ау... Много малко бе. Това са може би 200? 300. Близо бях. Още $1700 ни остават. Кафето е отворено, чакаме само клиентите. Аз през това време да напръскам с спрейчето. Оу, че пак се осмърдяли. Ей, какви сте смърдливи. Капете се, бе, жено. Капи се. Аз минава на това за 120. Патката отвън. Чака, Гарфилд. Чай те потъркам малко за късмет, че нещо. Стори ми се, че тази котка хвърли нещо. Ето този нацепения влиза. Нещо му се реве ми се струва. Вярчето. Чакайте да вдигнат цените днес. На това не мога и на това не мога. Съвсем малко на компютъра трябва да я повиша. Ще окаже някакво влияние. Аз междувременно фармя малко пари в играта, за да мога и от тук да изкарвам хубави пари. Поскъпна дизела и всичко поскъпна навсякъде. Дори в играта. Този май не си плати мизерник. Айде. Сладко, сладко. Още $300 от тук. По-малко от 1000 вече. Този е добър човек, ще си плати сметката от колко? $100.
За сметка на това е направил кочина тука. Ужас! Какво безобразие! Наистина голяма бъркотия, ама наистина, о не! Купувам си онзи компютър и започвам да си плащам на чистачка. Това нищо не прилича. Те просто правят мазало. Събрахме ги. Благодаря ти. Така. Кажи ми, че ще ми стигна. Добре. Бум! $78. Ужас. Потрес. Нека си плати ми за чистач. $600. Нямам достатъчно пари. Чудесно. Беден съм за животно. Няма да чистя, не ме интересува. Ужас просто. Не мога. Ще изчистя. Това нищо не прилича. А с другото кафе дали въжат платените неща и за това? Че ако трябва наново да ги плащам, може и да се видя взор в началото. Ето го камилария! Чакайте да ги отваряме подред. Така. Масата, която е гигантска. Тук. След което мониторчето. Този прекрасен сетъп би трябвало да започва от $7-8 на секунда. Не знам, сега ще видим. Нарочно взех и маунспад. Въпреки, че той не беше нужен, той заради него излезе също една идея малко по-скъпо. Но пак казвам, исках да го направя топ просто. Секунда само. Първо това. После клавиатурата. Мишката и самия компютър. Ето го него. Горе на бюрото, не знам дали ще го зачете. А, зачете го. Само да го завъртим тогава. Ето така. Да служи като стена. И мишката. Този компютър, дами и господа, започва от... Къде си? 6,9, но ние ще го направим на 7,2. Даже 7,3. Идеално. Първият клиент сега. Просто не вярвам да ми изкара под $300. Ето го, мисля, че идва. И гледайте сега какво става. Мале, ама той е само за 30 минути. Демит. Е, това е времето му реално. За тия 30 минути една стотачка ще ми изкара. А, той поиска да му се удължи времето. Идеално. Красота. $200 близо. И за толкова малко време доволно е. Вече съм с $1200. Аз без проблем ще мога да си закупя още един такъв сетъп скоро. Но преди това, разбира се, предпочитам да си апгрейдна VR-а. Не. Всъщност нямам пространство, ще ми трябва още една стая. И тогава VR. Пък и от тази игра също може да си изкарам, нали, някоя друга стотинчица. Доларче или там, каквото и да било. А, с тези $1600 в момента съвсем спокойно мога да си платя първо за това. За антивирусна. Второ, чистач. Този за повече клиенти, защо не? Нека и той бачка. И ми останаха $1000, с които ще направя нещо... Никой знае колко хубаво за правителството. Аре бе, читача, къде си ми? Пак ти платих на читач, който го няма. Красота. Тук направо... Няма да коментирам. По-мръсно май не е било никога. А ето го. Той просто не може да смогне. Миличкия. Абе, тая колко се задържа на този компютър? Това първата ми сметка ли е? Не знам, ама $300 вече ги направи.
плати и на охраната, и на чистача, и... Тази нещо не е добре. Този май тръгна да краде нещо. Добре беше спрям преди да го направи. Та, отивам да купя още един биткоин майнер. За да валят още кинти. И освен това, мога да... апгрейда някои неща, като това, за да няма толкова кръци. И... това тук също ще трябва. Дали ще ми позволи да взема майнер? Окей, позволи ми. Въпреки, че нямам толкова много скилове. Охо, тази тръгна да бяга. Бум! 400. Красота. Добре, вече е напълно чисто. Часът е 6 сутринта. Майко мила. Нека продавам биткоина, който имам, и да се чупя от тука. $1200, че утре ще ми дойдат сметките. Та хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да искате още на тази игра. Ако е така, не забравяйте да разшубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайк. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и, разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро.